Тези, които оставят всичко в ръцете на Бог, ще видят ръката на Бог във всичко. Защото където има вяра, той винаги оставя следи. А вярата не е само да вярваш, че Бог може да действа, а да се довериш напълно, че Той ще го направи в своето съвършено време. Когато оставим нашите товари, тревоги и планове и ги поставим на олтара на Господа, започваме да виждаме как Неговото присъствие се проявява във всеки аспект от живота ни, в най-малките детайли и в най-големите чудеса. Това не означава, че всичко ще бъде лесно, но че никога няма да бъдем сами. Бог действа в тишината, сред болката, в чакането и дори в това, което не разбираме. Да оставиш всичко в ръцете на Бог не е да се предадеш в поражение, а да се предадеш в доверие. Това е да кажеш: Господи, макар да не виждам пътя, знам, че Ти вече действаш. Макар да не разбирам, се доверявам, защото знам, че това, което правиш, винаги е по-добро от това, което си представям.